Kuchana. А, Янджи Генг, умря. Ту тим слез. Казах ли ви, че Кучана ще спечели? Само гледай, брат, сега. Само гледай сега. Другото ще е first person. Ако не напускат много хора, ще играем first person. Само гледай, брат, сега. Кучана и пошо ще спечелят. Това нещо го казах в началото на врата. Опа, Борна. Кучанеско. Я видим то другия. Кучана, кучана. Първият долу! Ей, ей, брато! Гледай ма право в очите, наблюдай ма, да, точно ти. Точно ти, къде си мислиш, че аз не разбирам тази игра, брат. Аз си го казах още в началото. Аз си го казах още в началото. Наблюдаваш ли го? Наблюдаваш ли човека, брат? Ще слушаш, какво ти говорят по-големите, ей. Кучана е пошъл на първо място в стаята без правила. Кучана, не кой да е. Кучана. Браво. 5 кила се разделиха пичовите, обаче чефо машината огъна крак пред тях. Браво. Много точна стрелба на Кучана, by the way.